Здравейте, аз съм Мемо, а вие сте моите вълци. Няма ви бая, директно почвам с условията на това предизвикателство. Значи имаме 3 ядения. Обяд, закуска, обяд и вечеря, които са генерирани изцяло от Gemini. И според него са най-добрия режим за хранене за един ден. В края на видеото ще легна да спа за една вечер. На сутринта, ако се събудя, чувствайки се по-добре от обичайното. Това ще бъде успешен експеримент. Вие тук ли сте, бе? Значи за закуска имаме яйца. Обаче не са обикновени яйца. Тези яйца имат little twist в тях, който обаче няма да ви го казвам сега. След малко ще видите. Според Gemini в това се съдържат 845 калории, 41 грама протеин, 40 грама мазнини и 86 грама въглехидрати. Готови сме с закуската. Аз имам да питам нещо Gemini. Какво подявате ме накара да направя? Това прилича на нещо, което би се хвърлило на прасетата на село. Не започваме добре. Със сигурност не започваме добре. Яйца с овесени ядки и малко сурово кашу. Не изглежда много обещаващо. Вероятно и на вкус няма да е много обещаващо, ама се изяде. Добре, айде да пробваме. Да, няма почти никакъв вкус. Овесните ядки са прекалено много, а и да комбинираш яйца и овесни ядки не е най-обичайната комбинация и кашу да правиш омлет. Яйцата са прекалено малко, но това каза Gemini, това ще ядем. Това има вкус на това, което си представям като затворническа храна. Ще би го ял само ако съм депресиран и не ми се готви кой знае ко. Така, последна хапка и мисля да изляза да потренирам. Забравих, че имам и ябълка. Сега наистина шагвам. Добре, пристигнах ми. Сега ще направим една загрявка и ще правим набирания малко. Почваме с 2 сета до откат набирания. И да не забравяме да се хидратираме. Сега мисля да направим малко айскрим мейкъри и после ще завържем с набиране на рингове. И мисля това да е от тренировката за днес. Да, ама плановете ми се объркаха. Аз нямам никакви сили след набиранията. И това бяха в ужасна форма, само първото успя да стане надолу горе както трябва. Добре се напомпах, какво ще кажете? Не е много зле формата. Ай, сега се прибираме и да ядем. Нашия обяд е 800 калории, 56 грама протеин, 22 грама мазнини и 86 грама въглехидрати. Първо искам да кажа, че беше и грешка да излизам с тази дебелата блуза навънка, защото се сварих от всякъде. И второ нещо, доволен съм всъщност този път Gemini какво ми даде. Класиката! Пиле с ориз със салатка. Това е много добре, не се оплаквам. Това вече е човешка храна. Ето, сега това вече мога да се го ям с удоволствие. Луцка. Салатката. Много добре, много добре. Останете за вечерята, защото няма да познаете какво точно ще бъде.
Ако не познаете, абонирайте се за канала и оставете едно лайкче на клипа. Белязах, че в салатата ми буквално имаш само 2-3 доматчета. Всичко друго е зелена салата. Аз да не знам някакъв заек е. Ай да бяха сложили поне малко повече. Няма да се оплаквам, защото е по-добре от закуската. Ето, последна хапка. Добре, това бяха 3 хапки. Последните 3 хапки. Салатката я свърших. След като се наях, ми дойде настроението да играя игри. Вие какво си помислихте? Както мога да видите, навънка вече е тъмно, което означава едно нещо. Време е за последното яне от деня и остана също да видим дали тази диета ще проработи на сутринта. За вечеря имаме чери доматки с скумрийка и едно скирче. Сега ви предоставям невероятната възможност да ме гледате как изяждам скумрията на забързан кадър. Рибката и скирчето общо имат 900 калории, 90 грама протеин, 40 грама мазни и 20 грама въглехидрати. Сега си взема дневната доза да рейджбейтвам приятелите ми. А Вард, как ти опет, че беше? Казал си ми опет. Къде е? Ти си глух и не разбираш просто. Ти не е за първ път да ми кажеш 1 час и после да ми кажеш показ. И винаги е с 1 час. Ами да, ти си той, който се бърка с 1 час. Да. Мале, двамата се много тъпи, че направо не мога. Отдавна не бях ял скир и забравях колко гъсто е това нещо. И сега ще ми е малко трудно да го ям, може би ще ми трябва помощ с малко вода, че иначе няма как. Така, приключихме го. Ще малко пресиля. Не успяхме да го приключим. Сега ще поиграя още малко и ще лягам да спа. И стойте до края, за да разберем дали тази диета ще проработи. Вече почти 2 часа, 2 без 15. Малко се унесах в игрите, но пък беше и забавно. Вече е време да си лягам, защото наистина ми се спи. Ще се видим на сутринта. Добро утро. Честно казано не усещам разлика, но по принцип аз ям здравословно, може би заради това. Съня ми, както винаги, беше ужасен. Може би трябва да си взема отново магнезии. Не знам колко може видите, ама очите ми червени ли са? Обаче има поне едно положително нещо. Гледайте тая преса. Ако ви се гледа геймърство, цъкнете това минало мой клипче. Абонирайте се за канала, ставете едно лайкче и до следващия път.